Онзи ден с приятели говорихме, че има едно поздравление, което на времето са използвали българите и то събира всичко в себе си и това е Мирван. На тези клиенти, нашите клиенти, казвам, че и тази максима, че във виното е истината, и в тази връзка пожелавам на новия сайт също да бъде един проводник за истината, която се ражда само когато хората общуват помежду си, когато споделят болки, тревоги, радости, намерения, когато са заедно. И затова смятам, че общуването в такъв подобен сайт, на който още веднъж пожелавам успех, и общуването на маса с чаша вино са две много еднакви като емоции, като усещани неща.